И още една съботна среща в ефира на Нова телевизия, този път по две. Тя е красива и талантлива актриса, той е един от най-успешните спортисти в България. Ралица Паскалева и Теодор Салпаров са заедно и се обичат. А за първото си общо телевизионно интервю застават пред Василена Гръбчева и Кирил Карачов. Това първото ви интервю заедно ли? Телевизионно, да. Как се запознахте? Познахме се покрай общи приятели, но супер случайно стана, след което си имахме така известно време комуникация през телефона. И най-странната среща, когато се видяхме за първи път заедно, беше когато те се прибраха от Аржентина с националния отбор. И той ми каза, може ли да ме чакаш на летището? Вземи ми колата, ако обичаш, защото от сервиза вече е готова и да ми я докараш и без това. И да ме чакаш там. И аз бях... Използвах я малко, но... Да, точно така беше. И аз бях лад, нали. Супер странно ми стана, защото там има обикновено много медии, журналисти и така нататък. И си казах, представете ли се сега, примерно, Радица, кара колата на Теодор. Каква новина ще излезе от това, но да. Ние много и тактично постъпихме. Да, аз паркирах около две пресечки по-надолу от летището. Паркиране на терминал 1, а ние бехме на терминал 2, но нищо. И той със себе багажите, нали, милия Пантелей пътник от 3 дни пътува с самолетите и си мъкнеше куфарите, защото Ралица каза, не, не, аз няма да те чакам на главния вход, ще те чакам около, нали, на другия терминал. Like a flower. От колко време всъщност сте заедно? 4 месеца. Влюбени ли сте? Как ви се здруваме? Изглеждате ми влюбени. Ето, видя ли съм отговори на въпроса? Like е супер естествено и красиво се случи нашето влюбване и това най-хубавото тази връзка според мен е, че е супер естествено до момента. Хубаво е изобщо като цяло, че той е много известен в неговата си работа, аз съм си известна в моята работа и не е било, примерно, аз да съм някоя случайна, която да искам да се добъра до него, за да стана популярна, или нито пък от обратната страна. И двамата сме си успели в нашите работи, които са коренно различни. Той нямаше представа за моята работа, аз нямах представа за неговата и това, което каза той, че стана много хубаво и красиво е, защото ние се харесахме като хора. Аз не съм гледала негови мачове, той не е гледал мои изяви почти. Така че привличането между нас беше, освен първото визуално, което ние се харесахме, вече като хора адски много се харесахме и то просто стана. Казват за вас, че сте новата светска двойка. Дразни ли ви това? Как реагираш на това? Аз един-два пъти това го отчетах, да, нали, но аз никога не съм искал да бъда с някой или случай, да бъдем светска двойка, така да кажем. Аз съм супер щастлив, че я срещнах нея и това е най-важното, а това, че медиите имат интерес, ние бяхме сигурни, че рано или късно ще се случи това нещо и ще се почнат някакви писания. Познайте, че сензацията се търси винаги, се напише нещо и за един и за другия, което да се почва. Да се почва полека-лека, нали, да нашата връзка да я саботират. Теодор има син. Ти запознали ли се с него? Да, познавам се с Жори. Той е прекрасно, уникално дете. Изключително сензитивно, изключително възпитано, което винаги е готово да ти каже извинявай, ако случайно е помислил, че с нещо те е обидил или че те е наранил. Примерно играем на някаква там топка. В момента, в който той видя и каза, добре, че не си волейболистка, а си актриса, че си много скарана с топката. Това беше първият ми допир до топката и той беше покрусен. Това, което научих аз, покрусен. Покрусен. Грандиозна дума от Русе. Така, да. И той примерно ми забива, нали, топката. И аз така, нали, се пази. Ралица, извинявай, извинявай, наистина ударих се, извинявай. Аз викам, Жори, спокойно. Не, не, извинявай, извинявай много. Което също е много рядко срещано, особено при деца на неговата възраст, 10, нали, 10-11 годишни, които те са обикновено малко джаста праста, особено в училище ги учат много да са, нали, устати и така нататък. То е точно обратното от това, което съм виждала за деца на тази възраст. И той също много харесва Кабул. Мисля, че много добре се разбираме с него и това много ме радва, защото той е част от него и аз няма как да обичам него по-малко от Теодор.
те някакси са едно цяло. И радвам се, че се запознах и с бившата му жена, с Бойка, майката на Жори, която също е прекрасен човек. Те са в много добри отношения, което също много ме радва. Това ми дава шанс аз да съм в добри отношения и с майката на детето му, нали, и с нея самата. Това са много важни отношения според мен, защото ако има проблем там, задължително ще има проблеми с нашата връзка, малко или много рано или късно. За момента да чукам на дърво, това не се случва, което ме радва много. Как бихте описали другия с една дума? Малети на прибитка. Ето, това е едно от качествата му, които много обичам. Той постоянно пуска някакви много абсурдни смешки, които на мен са ми много забавни. Първият момент, когато започна да си говоря на неговия така наречен вършечки диалект, който е просто уникален. Това е... Не знам български ли да го нарека или какво. Това е северо-западнала България, не? Северо-западнала Северна България. Част на България, северо-западнала България. Така, да, и той много обича, особено с негови роднини и приятели от този регион, когато се събере да говори, нали, на така наречения вършечки, който ако нямаш тренинг, няма как да разбереш точно какво ти се казва. Първата дума, която научих от него, беше манкокер, което по същата реакция имах и аз. Какво е манкокер? И разбрах, че манкокер е крастава жаба, жаба кекирица, ама мъжка. Така че това беше първото нещо, което... едно от първите неща, които видях в него, беше, че... Да, манкокер и пустиняк, да, това са двете. Пустиняк, да, това са му редовните лапчета. И едно от първите неща, които видях в него, като качество, което много ми хареса, беше, че е изключително забавен и слънчев човек, каквато смятам, че съм и аз. Тя е много слънчев и позитивен човек. Въпреки ролята ми на Галя, където съм... Като толкова я критикува в тая роля, тя наистина е коренно различна в женевето и в живота си. Въобще тая роля, смисъл, не отговаря специално на Радица Паскалева, каквато е тя. За каква наредба говориш? На Банков глупостите. Иска всички, които сме в интимни отношения, да се заявяваме. Не, изобщо не ми е смешно. Спрямо тази наредба, аз и ти не можем да влизаме заедно в планови операции. Е, ти наистина ли вярваш, че това ще се спазва? Първи и втори сезон, че и трети, ако се замисля, всъщност, когато, нали, зарязах Захариев и отидох при Тасев, много често, особено възрастни жени, ама как може, как това на нищо не прилича, вие сте този женен мъж, викам, госпожа, това е сериал. Успокойте се, нали, иди обяснявай на всеки, че това всъщност няма нищо общо с мен. Той като страничен наблюдател го е забелязал, аз като поведение съм... Съвсем различна. Галя е винаги една леко такава изпита, драматична. По-студена. Да, по-студена. Вид. Определено по-студен вид има самата Галя. А пък аз нямам нищо общо с нея. Мене това ме радва. Значи хората вярват на това, което гледат. Е, ти трябва да си щастлива, че определено мога да играеш и други роли. Много съм щастлива. Не това, което си е, мога да се превъвъщаваш в различна роля и различен човек. Абе, да ви кажа, господин от лявата ми страна, Теодор Салпаров, също е доста артистичен. Крие си артистизма, но от време на време... Аз чакам да свърша със спорта и тогава... Чака удобния момент, тогава ще издригна аз в киното. Моля ви се. Ставаме смешни сега тук пред камерата. Не? Той от време на време чакаме изумява, нали? Започва да говори някакви неща, па си играе етюди, едно друго и аз... Да. Кой си за мен? Викам, какво става, ти си по-актьор от мен? Ще стана. И двамата имате доста натоварни професии. Остава ли ви време един за друг? Ами, стараем се много. Началото не е толкова. Сега, след като определено аз, след като приключих сезона с националния отбор, след европейското първенство в Полша, така, тъй като аз се установих вече в България и ще имам повече възможност да се виждам с нея, въпреки че аз съм базиран и моята професия в Бургас, не е толкова далече. Той каза, нали, че в началото не ни е оставало много време заедно. То беше лято още, което рязко си отиде. Нали? И беше още с националния отбор. Те много пътуваха. Аржентина, Полша, къде ли още не. И аз даже отидох една седмица във Варна, като бяхте на лагер. Така че взех си хотел близо до тях. Нали, с приятелки си бях, за да не преча, нали, на мъжката компания да се тренира и така нататък. Но си намирахме време и тогава. А пък... При моята работа специално е хубаво, че
Нашата програма, свързана с сериала, се прави спрямо нашите заетости. Когато рязко ми долипсва, казвам, извинявайте, просто този ден ми е зает. Хващам се самолета и си заминавам. Даже се случи миналия месец да бъда 3 дни в Бургас, след което сутринта да си хвана самолета, да дойда да снимам и вечерта се върнах в Бургас с вечерния самолет. Така се случи. И така, да. Бургас е много наблизо, магистралата. Ти ходил ли си на снимачната площадка или на нейни представления? И двете неща му се случиха на куп в рамките на последните няколко дни, пълен терор. Да, да. Определено горе, където снимат Откраднат живот, съм бил вече около 3-4-5 пъти. Бях и на нейното представление в театър София, на Тирамисо. Хареса ми определено. Беше много готино. Когато имам възможност, отново ще отида. Не, беше много мил на служебния вход с огромен букет цветя. Такъв, ето, заповядай, викам, о, какви красиви цветя ти си, запомням, че това са ми любимите цветя. Ами да ти кажа, Ралица, ако трябва да бъда честен, последните няколко години, около 20, не съм подарявал цветя на никой, така че трябва много да уважиш този жест. Викам, много ти благодаря. И да, мил е, старая се. Кой прави повече компромиси от двамата? Кой прави повече компромиси? Еми, за сега ти правиш повече компромиси, определено. Това ли искаш да чуеш, моето момиче? Страхотна си. Така. Да, определено тя за сега. Не мога да си скрива душата. Да, не мога да си скрива душата. Но ще им да връщам. Но той се компенсира за много неща. Не ми дава да бутам количката в магазина. Ето това става. Аз не съм свикнала малко така. Си друг път съм го казвала. Аз съм свикнала да живея, нали, сравнително самичка от много малка. Свикнала съм да си правя всички тези неща. Да си пазарувам сама, да си сменям кружките сама вкъщи. Да си извеждам кучето някакси. Той, не спи се, аз ще изведа кабул, не се притеснявай. Не се притеснявай, аз ще изхвърля боклука. Не се притеснявай, аз ще сменя кружката. Ма защо бе, аз мога? Не, аз ще сменя кружката. Не защото аз не мога, защото той иска да го направи вместо мен. Така че да, аз може би правя компромис с програмата си, повече пътувам от нас двамата, за да мога да го видя, но пък той пък прави много жестове към мен, други, които някакси има някакъв баланс. Баланс, да. Имаме желание да изградиме семейство и нещата, разбира се, трябва да стават стъпка по стъпка, защото наистина не е просто с моята нейната професия, но смятам, че човек, когато обича и иска, винаги има как да се случат нещата. Пък така, и че с нашата съвърност. С течение на времето, ако решите на поканите след няколко години, може и да разкажем вече за... За внуц! Чак за внуци, не знам, да. След около 30 години, ако не поканите пак. Умно е детето, умно е, безспорно. Кое дете? Те това дума. Пусти някакъв дес. Това трябва да бъде някаква смешка ли? Засъбуди се, Василена Гръбчева.